Днес съм в Перник, за да ви покажа една мисия. Това е фондация Пулс. В тази къща се приютяват хора, избягали от домашно насилие. Не само жени, а мъже и деца. Кризисният център е много повече от просто сграда, в която човек може да се скрие, когато няма къде да отиде. Това е дом, в който психолози и специалисти помагат на човек да си събере живота отново, да преодолее травмата, да повярва, че не е виновен за това, което му се е случило и да започне отново. Нов живот с достоинство и независимост. Защото самостоятелността е първата крачка към излизането от насилието. За съжаление обаче, тази сграда не е достатъчна. Тя е не просто кризисен център, не е просто място, където психолози могат да помогнат на пострадали от насилие. Тя е мястото, откъдето се води цялата дейност на фондацията. Тези 3 малки помещения понякога се помещават по 10-11 души, включително малки деца и бебета, защото бягащите от насилие не са само възрастни, а потърпевши са и техните деца. В сградата има помещения, които дори не могат да се използват, защото имат належаща нужда от ремонт и са опасни за здравето. Нерядко се е случвало хора да трябва да спят по диваните в консултативните кабинети, защото в кризисния център просто не е имало достатъчно място за всички. А фондацията не отпраща никой, който е потърсил помощ. Кризисният център разполага само с 2 помещения от комбинирана баня и туалетна, което е крайно недостатъчно за 10-11 души с малки деца. Когато един човек е минал през най-лошото в своя живот, той има нужда не само от подслон, но и от уединение, за да може да събере парченцата на своя живот и да обмисли как ще продължи напред. За да може фондацията да продължи да помага на хората да избягат от домашно насилие, тя е купила ето този парцел точно до старата сграда. Вече дори има разрешително за строеж и изготвен проект. Можете да помогнете за строежа с банков превод по IBAN на фондацията, който го има на техния сайт. А ако искате да подкрепите дейността им, можете да го направите с SMS с текст PULS на 17777.